Един човек идва тук, той вчера дойде да си търси стая. Завидно беше в нетрезво състояние. Този човек идва и вика, имате ли свободни стаи? Викам, не. Ние наистина нямахме. Но по принцип правилото на хотела е, че ако дойде някой човек, който изглежда изключително съмнителен, ние не му даваме стая в нашия хотел. Нашите стаи не са от най-евтините и по принцип не даваме стаи на съмнителни хора.